Ще ви разкажа за 10 любопитни факта за гробницата в Свещари. Тя е открита през 1982 година и е част от световното наследство на ЮНЕСКО. Археолозите откриват гробницата в близост до село Свещари, в североизточна България, при разкопки на тракийска могила, известна като Гинина могила. Построена е по времето на тракийското племе гетите, което е обитавало земите между Дунав и Стара планина. Смята се, че е гробница на тракийски владетел, вероятно цар Друмихет. В нея са открити множество златни и сребърни предмети. Най-впечатляващото в гробницата са 10 женски фигури, кариатиди, изваяни в стените на камерата. Те имат високи шапки, вдигнати ръце и стилизирани тела, които приличат на божествени създания. Нещо невиждано в тракийската култура. Цялата гробница е наситена с символи на живота след смъртта, палмети, розетки, геометрични орнаменти. В центъра на камерата има живописен фриз, който показва обожествяване на владетеля, приемащ златен венец от богиня. Построена от баровикови блокове, гробницата има 3 камери и е напълно вкопана в земята. Зашеметяваща е точността на строежа. Все още не е ясно как са местили толкова масивни камъни без съвременни технологии. Кариатидите може да изобразяват жрици или нимфи, свързани с богинята Бендида, тракийският еквивалент на Артемида. Археолозите откриват само фрагменти от предмети. Гробът е бил ограбен още в древността. Липсата на скелети и точна идентификация на владетеля поддържа аурата на загадъчност. Факт номер 9. Гробницата е разположена в живописна местност. Районът около Свещари съдържа над 100 могили, което го прави едно от най-големите тракийски гробищни полета в Европа. Гробницата е отворена за туристи, но посещенията са ограничени, за да се запази микроклиматът вътре. Впечатлява с мистична тишина, слабо осветление и усещането, че времето е спряло. Посещението е като пътуване назад във времето.